Бронираните кабинки. Да. Ема той нали нататъка ще го изсипи. Бах ти жегата. На карбит мирише, бе. То ти е карбит някакъв се получава явно. Виж багера как това е директно в горещата яма. Тя изстива малко. И му се разказва играта. Да. Ама защо не изстива хубаво? Защото те с педераси гонят план. И по принцип технологично това трябва да изстине повече. Ема ви хидравликата приебавате и мъртвичко. Приебаваме, ама кой да направи? Тръгна да го обръща. Супер. И то течливо, бе. Ама то е някакво стъкло ли или не само? Цинк, минк, разни такива работи. Примеси. Супер. Той съм гледал само по YouTube, човек.